Намираме се във виртуална кухня Марица Мереч. Ще ви представя рецепта за качамак, която е характерна за турската кухня. Ще го направим по няколко начина. Качамак с пилешко месо, качамак с сладко, качамак с сирене и качамак с масло. Ще започнем от качамак с масло. За рецептата са ни необходими царевично брашно, масло и вода. Ще си сложим тигана на поклона, ще изсипем вода и ще изчакаме да заври, за да добавим сол. Ще си добавим сол, една чайна ложечка и ще започнем да изсипваме брашното на тънка струя с непрекъснато бъркане. Качамака е готов и ще го махнем от котлона. Сега ще си сложим тигана на котлона и ще започнем да се запържваме маслото и после ще изпържим и месото. Маслото трябва да придобие златист цвят. Маслото ни е готово, трябва да го свалим от котлона. Сега ще си сложим тигана на котлона. Ще му сложим и олио, за да приготвим месото. Изсипваме и месото. Thank you.
Оставяме да се пържи месото, докато придобие златиста коричка. Месото ни е готово и ще го свалим от куплона. Ще ви представя презентацията на качамак в 4 варианта. Първият ще бъде намазан с масло. Вторият ще бъде поръсен с сирене, третия полят с боровинково сладко и четвъртия с пилешко месо. Започваме с масло. Пръсваме с боровинково сладко, а който обича, може и с друг вид. Презентация ще направя с пилешко месо.
Това беше рецептата за качамак, представена в 4 варианта. Благодаря, че ни гледахте и добър апетит!